Здравейте, аз съм Пупунски и това е моят първи епизод от Редстон влакчета. В тези епизоди ще показвам различни редстон системи в Майнкрафт, свързани с влакчета, които накрая ще задействат различни неща. Например, в края на тази система този диспенсър ще се активира и ще пусне парче диня или купче диня и заедно с това ще активира това TNT. Така че, нека да ви покажа как действа системата и след като я покажа, ще ви покажа как смисъл върви, кое какво прави и така нататък. Добре, нека само трябва да сложим една количка тук и бутаме. Ето, както виждате, това беше системата. И сега ще ви покажа кое как действа и как виждате познаваме парче диня. Така, нека сега да отидем от началото и да махнем тая количка. И да сложим един рестон така. Значи, след като бутнем количката ето от тук, тя слиза по релсите и натискайте този бутон на релсите, пуска, активира редстона. Този пистън бута от това купче и след това редстона може да премине, силата на редстона, т.е. додж, преминава ето тук и продължава така сигнала и тук такава релса, която дава бързина количката, ето преди, ето така бе, имаш количка, тя продължава напред, ето поте, така нагоре. Пада така. Така по тези релси. Ето това. Как активира ето тези пистани, които преди бяха ето така. И те бутат тези купчета. И също преди да пусна системата. Беше ето така системата. Е така. И да, ето. Ето това бутонче тук активира пистаните и те бутат тези купчета и застават ето така. И след това ето тези, това бутонче, както виждате, води до един пистан, който бута ето това купче, ето е релса върху него. И да, и активирате бута купчета нагоре с релста и количката може да продължи ето така по релсите, продължава нагоре. Ето тук се озовава и както виждате активира диспенсера и тинтито. И да, това беше моят първи епизод от Redstone влакчета. Благодаря, че гледахте и кажете дали искате още такива епизоди. До виждане!